Разбрахте, студиото вече е ревизор. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Как ви звучи тази история? Вижте какво ви остави тук господин Здравков. Схеми за контрабанда. Вие нали това ще наблюдавате? Да. Сива икономика, така е. Така наркотрафик. Е. И аз имам схеми. В голямата си степен съвпадат с тези, които в момента видях. Едно за мен е безспорно от този случай, че този човек е пребит не случайно. Това не е битов криминалитет. Тоест, някакви хора не се разхождат из градинката в центъра на София с палки, боксове... Осветената градинка, на Свети Георги градинка. Осветената градинка в центъра на София и може би, защото се притесняват от някакви диви вълци или мечки да дойдат. Те затова ходят, нали, с съответно въоръжение по себе си. И така, случайно преминавайки, решават трима души изведнъж на едно и също място да пребият един човек. Ясно е, че това не е битов криминалитет. Това е организирано, седяли са, чакали са го. Целта е било, може би, да го убият, защото тези вени, които са опитали да срежат. Още повече не мога да не ви е жал, като е един човек, който главата му е като футболна топка в момента и има шанс да ослепее, нали? Не е случайно. Късмета го е спасил. Тоест, ако говорим за това, че един нереализиран опит за убийство, само защото е нереализиран, минава за махленска свада, не е така. Не, очевидно не. Аз не знаех сега, като го видях, наистина е тежък побой. Това е много жестоко. Но въпросът е, че възможно ли е това? Вие отдавна сте във властта. И депутат сте били, и шеф на митниците сте били. Тоест, познавате добре системата на властта. Възможно ли един човек, NGO, това е неправителствена организация, да притежава такива документи, а службите да не ги притежават? Това е нещото, което е много смущаващо в няма този да споменавам район. Имена... Освен побоя, който е другата смущаваща, не смущаваща възмутителност. Няма да споменавам име на телевизия, за да не излезе нещо, но ваши колеги също намериха и кораби, които са влизали, и лекарства, които са влизали, огромни обеми за милиони. Разбирате, че това е интерес. Този човек, който печели 10, 20, 100, 1 милиард, ако тръгваш да му го вземеш, той няма да остане така доволен. И ще се опита да направи всичко. Време, дали държавата е по-силна? Нали държавата е по-силна от всеки престъпник? Когато иска да го направи. Когато виждаш, че има пристанища без уреди, когато виждаш, че има контрабанда на горива, когато виждаш, че влизат наркотици, когато виждаш, че има контрабанда по магазините, то това не може да се случи от само себе си. Едно нещо в колата го слушах, докато идвах, и той беше абсолютно прав, е, че голямата контрабанда не е нещо изключително сложно нещо. То е много елементарно. Но трябва да те упълномощат, да кажат, вие отговаряте вече за това и нещата не е рисковано са само себе си. За този, който има многото пари, не е рисковано, но е рисковано ето за такива хора, които се опитат да покажат какво става и те биват изкарани или луди, или всякакви. Всякакви, само и само, за да умоложиш това, което доказа. Тоест, не е важен факта, а виждаш и човека бил еди какъв си, ни защо да вярваме на този човек и на предложени от него факт. А кой упълномощава? Ако аз искам да правя контрабанда, кой трябва да му упълномощи? Някой много нависоко. Със сигурност няма да е в някои от районните митници, т.е. някой по малките градчета. Няма да се случи. Даже колегите по границата, още като видят камиона за къде е насочен и коя е фирмата, знаят за какво става въпрос. Дали изобщо да го проверяват или да се правят на разсеяни, за да не загубят работните си места. Не дете, смятате, че в Руса не знаят как влизат контрабандните горива. Напротив, всеки се натиска да отиде, да застане той на кораба, та да получи една огромна сума, за да не гледа какво се случва. И това обаче не може да се случи без чадър на държавата. Ето, вие го знаете, Здравко го знае, сигурно го знаят още поне стотина човека в тази държава, ако не и повече. Значи, ако държавата иска да се справи, може. И тогава опираме до следния вариант. Отиваш и казваш на заинтересованата група хора. Случва се това и това, прави го еди кой си. Нека да го проучим този проблем. Те казват, да, ясно е, че го прави този. Ние го виждаме на този и стигнахме до нашия. Ако може по пътя да се забрави. Ето това е проблема. И той не го каза. Не е сложно, важното. Няма да е Пешо, ще е Гошо. Няма да е Гошо, ще е Славчо. Третия път пак става Пешо. И те тримата, всеки двама са в резерв, докато им дойде времето да застанат те. Тези схеми трябва да бъдат прекратени. Това са приходи реални в бюджета. Тук те говорим за нещо, излагали ви са 100 грама на кантара. Не, тук говорим за милиарди. И те милиарди не влизат. Говорим те не видят държавния бюджет, но влизат някъде, нали така? И там, където влизат, се генерира и престъпност, плаща се и на политически партии. Там, където отиват тези пари, вече можеш да си купиш някакво влияние, лоби, да платиш, да те осъдят или да не те осъдят, да платиш, да забравят, или да затиснат с една дебела пачка папката и никой да не отвори години наред след това.
Това е. Чакайте, това е една тъжна история за държавата. А този човек весел ли беше преди малко, който беше преди мен? Аз не съм адвокат, не го защитавам. Не беше весел, очевидно, но никой не е весел, когато слуша тези неща, които казвате. Аз също не съм весела, когато разбирам, че милиарди изтичат, а тук се борим дали да е 200 лева или 300 лева минималната пенсия, а някакви милиарди изтичат престъпно. И ако позволите лично мнение, не искам да намесвам политика, действително има много фалшиви инвалидни пенсионери. Да. Но стъпката да търсиш от фалшиви инвалидни пенсионери някакви пари, които дадеш на реалните инвалидни, вместо да спреш милиардите, е много по-трудна, отколкото да вземеш пари готови, които отиват в сенчестата икономика, и да ги дадеш на най-нуждаещите се. Като, разбира се, и младите хора искат да вземат пари, те искат да изучат децата си, тези деца да почат да работят, да създават продукт. Добре, вие сега сте шеф на такава комисия, която ще наблюдава тези неща. Имате ли воля да ги покажете, да ги разкажете? Аз волен, това е колективен орган. Аз няма да се налагам. Няколко пъти вече го казах. Разбира се, че всякаква една такава подобна информация ще бъде предоставена на компетентните институции. В тази връзка много добре, че ние взехме решение, приехме предложението на главния прокурор на всеки 3 месеца да бъде изслушван. Представете си, че не казвам конкретния случай, но имаме информация с заснети камиони, които заобикалят бази, камиони, които влизат контрабанда. Ето сега има един случай с растителна защита, препарати, които са обявени за дни, пък те са други, огромна злоупотреба. Те могат да бъдат предоставени на компетентните органи, но после те трябва да дадат отчет какво са направили, без, разбира се, да засягаме следствената тайна. Но аз смятам, че това е един голям лост, който би могъл да помогне да се решат стъпките в правилна посока. Там ще има и от опозицията хора, ще има и от управляващото мнозинство хора. Добре, нека сте колективен орган, въпрос. Имате ли воля да свършите една работа? Имам воля, имам воля да помогна. Ще тръгнете ли по нея? Ще я представите ли на колегите си в комисията тази схема? Разбира се, абсолютно всички схеми ще бъдат предоставени, макар че по един по-засекретен начин на комисията. И всичките тези материали, които ги добиме, ние няма да ги укриваме, след като са елемент на престъпление, ще ги дадем на заинтересованите институции. Колко да е засекретен Здравков, ето ги развява, сигурно са ги заснели и нашите камери. Дайте си ги в този вариант. Аз няма да променям това, което е дошло. Исках да кажа, че има и друга подобна информация. Много от тях са слухове. Много от тях са разчистване на сметки. Много от тях, примерно, една неправителствена организация, нямам предвид конкретно тази. Други, които са имали политически амбиции нереализирани, изнъж се търсят повод да влязат примерно в Народното събрание и да се правят предизборна кампания. Но това няма нищо общо с конкретно тези случаи, в които е ясно какво става. Но имайте предвид, че и в службите липсват кадри. И там има хора, които ги е страх. И там има хора, които са притеснени тази реализация дали да стане или не. И затова смятам, че този реализация механизъм... дали да стане? Кой пуска реализациите, да стават или да не стават? Като докладват и поне не се спускат указания, подгответе заповеди за задържане, претърсване, изземване, снемете наблюдението на обекта, унищожете материалите, които са до този момент събрани, СРС-та. Те веднага го разбират. Аз ви казах, редовия служител на границата, като види камиона или товара за къде е насочен, знае дали да го пипа или не. Не смятате, че полицаите са по-глупави хора. Още повече, там има твърде млади хора, които нямат институционална памет. Те не знаят какво се е случило преди 10, преди 15 години. Ако аз този човек, примерно, го познавам от, не знам, сигурно 98-9, ето, 22 години, те, примерно, ще го познават от тази вечер. Ако аз знам негови контакти в годините, начин на мислене, на поведение, те не го знаят. Същото важи и за бандитите. Много от тях и не искаш, но се налага. Познаваш ги, разследвал си ги, проверявал си ги. Така че предстои много работа пред новото ръководство на агенция Митници. Между другото, назначение Костовче, тук Здравков го постави, аз мисля, че е назначен. Но Здравков постави под съмнение това, че нямало издадена заповед или с каквото там се назначава шефа. Да му издадат, хареса ли са го, да бъде назначен. Аз няма да воювам с него, всячески ще помагам, но ако видиме, че той не се справя или бяга от проблема, разбира се, ще поставим въпроса. Още повече, при нас ние сме равнопоставени всички. И има хора от опозицията, които няма да търпят едно нещо да бъде прикривено, защото е свързано с някой си или не. И обратното, управляващите няма да замитат батаци от случили се преди тях. Всяко правителство ново е заложник на безумията, случвали се в митниците в предишното управление.
Мисля, че ще се срещаме често с вас. Ще се радвам, ако ме поканите. Наистина, ще бъдем арбитри. Това са реалните и огромните пари, които всъщност изтичат от държавата. Другото е смешно да вземем от едните 1000 лева или 1 милион и да ги дадем лично на другите. На мен ще ми е обидно тези хора да ги мъчим, но очевидно ще тръгне в тази посока, но големите пари трябва да бъдат събрани, да влезат в бюджета. Държавата ги разпределя след това. Разбрах. Както прецени. Ще се виждаме пак. Благодаря за този разговор. Вижте какво следва в лице.